Здравейте хора, и сега ще играем Clash Royale, ще отваряме Clan Battle Chest, май така се казваше, събрахме го тъкмо 10 от 10. Не, то 2 дена или 1 ден и 23 часа остава, чакай да видя. Няма значение. Отваряме. Чакай, преди това да усиля. О, да. Мега миньон! Yes. О, 37 елит барберяна, така. 8 хокрайдера, да, добре. 74 Royal Giant. Това е невероятно. 18 мускетара. 129 Тесла. 3 Giant скелета. Никаква легендарка, но няма значение. Нова карта, мега миньон. А, той е дърли. Той е ефтин. Аз сега няма да хабя пари, защото събирам за Epic Chest. Той ще става по-ефтин и по-ефтин. Ама не знам. Преди е ставало, но сега не знам да стане. Я? Ще донейтвам. Clan Battle Chest Complete. Той ще слуша след един ден, това. Мога да поискам, но той ще е взет. Това е супер. Yes, мега миньон. Сега, както виждате, има Lumberjack, Lava Hound и Graveyard. Ама аз не бях ли са? Няма значение. Какво да правя? Ето 7 арена. 2121 копии. Аз ще апдейтна само един път. Роуджент или може би? Да, и да. Останах на 5822. И това ще е. Другия клип може да играем на Victory, не на Victory Challenge, а на Classic Challenge. Ще играем Clan Battle, ако има някой. Ще играя на 7 арена, ще отваряме Golden Chest, Free Chest. 3 часа и 28 минути за един Free Chest и 3 часа и 20, сега 27 минути. За такова и може да отварям Epic Chest на 7 арена. И това бе всичко. Чао!